Какво правиш, когато си буден? Ами не бездействаш. Не бездействаш. Правиш това, което ти харесва. И Което е в полза на общество, на приятели. супер, дори на самия себе си, нали така? Защото ако ние сме успешни личности, не можем да бъдем успешни. Точно така. И какво правим, когато всъщност ние осъзнаем, че може да бъдем полезни за останалите? Как се превръщаме реално от хора, които са осъзнали, че имаме нужда от тази промяна, в хора, които осъществяват промяната? Събираш самишленици. Точно така, събираш самишленици. Не малко значението и на това да се осмелим да заявим този проблем. Трябва да можем да застанем с лицето си и да кажем, има проблем. Защото ако не го направим, всичко до тук е било абсолютно безсмислено. Тоест трябва да можем да разкажем. Не е достатъчно обаче. Какво още трябва да направим? Може ли просто да кажем, не ми харесва болницата на Петрич? Така как? Точно така. Трябва да имаме решение, трябва да можем да убедим кого? Нашите, кой го каза по-рано? Нашите самишленици.